Здрасти, здрасти. Здрасти. Тук малко ще поработя, докато подстригваме. А може ли да махнем слушалката? Не, сега имам един разговор. След малко ще дойде, да. Така, добре ли? Харесва? Да, всичко е супер, благодаря. Може ли да приберем яката? Не. Окей. А има ли мъже без снари тук? Има да. А вие от колко години подстригвате? От 4. А ще стане ли хубаво? Разбира се. Внимавайте, тук ми боли. Окей. В Извинявам нещо се. много горещо тук. Така, харесва ли ви? Не ми хареса. Аз по Илеля квартала по-добре си постигвам. Здравей, Здравейте. малката. Значи, слушай, сега отивам на една среща и мога ти купувам. Направи ми много хубаво за тази среща, ама бързичко така да направи, за да съм як. Окей. И кафе за шофьора ми направите там. Готов сте, честито. Супер, благодаря ти. 50 лева е подстрижката, може да платите. Чакай, как 50 лева? Нали имахте отстъпка за първи визит? Аз тук, чакай, тук един ваучер имам и точки от миналия визит имам.